Как твоят род влияе на успехите и на парите, които получаваш сега? Ако си чувала като малка от твоята майка или баба, или баби по двете линии, че парите се печелят трудно, по-добре е сигурността, отколкото да се рискува, или парите, т.е. жените, хората от нашия род, никога не са били богати, а напротив. Чувала си, че се казва, че родът, произходът ти е от бедни хора, които са преживели много трудности. Ако имаш такива предци, такива спомени, то това означава, че ти от лоялност си приела тези вярвания и ти вярваш все още в тях. А как да познаеш дали наистина работят тези вярвания, ако в момента нямаш достатъчно успехи или почти никакви, или имаш недостатъчно пари, липсва ти самочувствие в кариерата, това означава, че тези програми работят. Ако искаш да разбереш как да трансформираш тези програми, ми пиши под това видео коментар и аз ще ти кажа как. Очаквам те.